Село Остров е разделено на 5 махали. Тук живеят българи, роми, власи, шопи и маджари. По-настоящен в Остров може да се срещнат англичани, шотландци, белгийци и японци. Местните се хвалят, че веднага са научили чужденците да похапват с удоволствие кюфтета и шопска салата и да пиват ракика, разбира се. В Остров имат много типични ястия, като например лучник. Това е баница с плънка от лук и кайма или колбас. Различни видове лютика, саламура от риба. Едно от любимите лакомства е млечницата. Жълтък трябва да се претрие с брашно, слага се захар на вкус и се консумира или за закуска, или за десерт. Жителите на село Остров поставиха началото на фестивала на рибата и рибарите. Тази година беше отредено специално внимание на попчето. Своите кулинарни умения показаха представители на всички читалища от община Оряхово и гости от читалище Петър Парчевич от село Асеново, община Никопол. Участниците във фестивала се надпреварваха със свои гозби за призовете за най-вкусно традиционно рибно ястие и най-добре аранжирана трапеза. Специален гост на фестивала беше баба Ванче. Жителите на Остров разкриха, че няма сватба, годеж или кръщене, за които тя да не е приготвила своята прочута сватбарска овча чорба. Този път баба Ванче сготви рибена чорба, за да е в тон с празника на селото. Thank you.
факт една поощрителна награда за много специални гости, които не спират да творят навсякъде из родината, че в чужбина. Това е специалната награда на журито. За ясета, приготвени от сърце. Село Асеново. Гостите от една съседна община. Били толкова пъти готвили от ранни зори. С техните рибни тачки. Сценария за мен, за теб виното. Да си го пейнете.